Втора квалификация, рок към 12. Трак 1. Трак 2. Трак 3. А? Лера, нещо се... Нещо се щупихме, Миро! Брат ми! Не виждат ли? Еми, това не е хуто ни си, аз съм мъча. Ай, прибирай ти. Ще карам ли? Кажи ти нещо, бе. За тема ти ми се принесава? Карам, това е много за тега. Не много. Това е само разбан Тиксла, Калин Пайк, Мирослав Пол. Бягай и изключвай очи, това ми дава при дръмбите. Тате! Бърши гумите и ги намажи. Ако ще ти купи пиене? Да, ги избърши и ги намажи. Ако не ще ги мажим, знаме няма да му кой виден пиен. Как ги ги намажи? Иди ги мажи, тъй. Добре, да се намажи и ето нас пиене. Thank you.
Керин ти ги сила. Раздали си мисля.